Виктор Тодоров, Варна Трелдаун, Адванс мъже, първа квалификация. Калории 20 бар, 15 диск. Друса 15. Колкото плавно стартираш, говорихме го вече. Бавно, за да можеш да имаш време да работиш на щангата. Стой спокойно си. 10 секунди, момче. Три, две, едно, давай. Ритъм. По-спокойно, това е бързо. По-спокойно. Бавничко не бързи. Колкото по-бавно, толкова по-добре ще върви напред. Така, успокой дишането, да не се натягаш на гребането, излишно няма. Точно така, бавничко, спокойно, без напрежение. Това е ритъм, че спокойно, бавно, без да бързим. После бъркайте да си отсекне камерата. Идеален си учи. Това ти е там. Easy pace, идеален си. Супер сме така, че бавничко да върви. Идеален си, момче. Идеален. Това ти е там. Супер мина. Бавно на бърпитата. Без да бързаш. Едно. Две. Три. Четири. Пет. 6. Лягай хубаво. 7. 8. По-бавничко работи. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19, идеален си, момче. Диши само 20,
21. Идеален си. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. Повтори едно повторение повече. 29. 30. 31. Внимавай хубаво. 31. 32. 33. 34. 35. 36. Идеален си, момче. 37. 38. 39. Това е последно. 40. Имаш 5 минути и половина си до тук. Хубаво гърдите кори. Аремче. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Идеално е, това ти е ритъм. Идеален си. Идеален си. Дишай, момче, дишай, дишай, дишай. Така. Аз още нищо не съм снимал. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, браво, момче, 20, идеален си. Разтърсвай ръцете, гледай да не натягаш излишно за снача, да си свеш на снача. Това е важно. Имаш много време, имаме още 10 минути и половина. Двадесет 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Край, добре, идеални сме. Сначовете по единички, няма нужда да ги бързаш, ще върват хубаво. Имаме 9 минути и 40 секунди. Супер си, момче, ще гребеш, че и бърпите ще правиш. Така. По единички, с лице към камерата. С лице към камерата. Завърти се. Ма не въртиш танката само и от друга страна. Давай, айде, давай. Давай. 1. 2. 3. 4. 5. 6. С краката по-активно. 7. Идеален си, момче, продължай. 8. 9. 10. Идеално. 8 минути имаш още. 11.
12. Да, дръж си ритъм, дръж си ритъм. 13. 14. 15. 16. Момче, давай. 16. Много добре върви. Давай, продължаваме. Много добре. Имаш 7 минути още. Давай. 17. 18. Още едно. Кратка почивка. 20. 19, извинявай. Един снач, 10 клека. Изправи се хубаво, диши. Изправи се и диши. Един снач, 10 клека. Айде, момче, имаш време. Давай да го затворим, да ти остават 5 минути и половина за гребането и бърката. Давай! 20. Клякай хубаво. Клякай хубаво. 2. Добре, 3. Клякай хубаво. 4. 5. Точно така, клякай. 6. Прави са 7. 8. 9. Още едно. 10. Браво. Ай, момче, гребем. Леко е, леко е. Леко е, да. Ще 5 минути и 40 секунди, момче. Влагай си. Изчакай ме 5 минути. Дръж 1000, дръж 1000, дръж 1000, дръж 1100, ако можеш. Тук се решава вече кой ще върви напред. Дигни малко темпото. Старай се да правиш дълги загребвания. Повече не прекане, разчитай толкова на гърба. Дръж си ритъм, има време. Дръж си ритъм, имаш 4 минути и 40 секунди. Много време, човек. Ще имаш 2 минути и половина за бърката. Давай. Дърпай, Африка, дърпай. Четири минути ти остават, момче, давай. Имаш време. Можеш, давай. Три и половина. Айде да имаме време за набиране, да имаме време. Айде. Три минути. Айде. Продължавам. Айде, бърпитата сега.
1. Тук вече темпо се изисква. 2. 3. 4. 5. Много добре. 2.30. 6. Арем, че ареш. 7. Айде тази твоята тренировка. 8. 9. Айде, дупкам, че не спирай. 10. 11. 12. Продължавам, че 13. 14. 2 минути. 15. No реп. 15. Айде, внимай за щангата. 16. Давям, че не спирай. 17. 18. 19. 20. Супер сме, момче. Най-30. Давай. 21. 22. Ай, не останах. 23. 24. 25. 26. 27. Не спирай. 13 останах. Хайде. 28. 1 минута. 29. Айде, момче. 30. Тук зависи всичко от тебе вече. 31. Това е. 32. 33. 34. Темпо, момче. 35. Браво, е. Така, 36. Браво, момче. 37. Ще имаме време за набиране. И то поне 10. 38. Още 2. 39. 40. Отивай. Имаме 25 секунди. Давай, момче. Айде, скачи. До края. 1. 2. 3. 4. Няма да пускаш до край. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Браво, е! Май бяха 11, да ти кажа, не 10. Накрая. Муфтим. Добре.